И какво може да прави едно дете невръстно на 7-8 години в кухнята? Бели картофи, бели лук. И там живея доста време, 3 години и половина. И после слязо с това момче на квартира и работим. Той беше по-голям от мене. И успя да намери работа за нас. Хората мислят в България, че мой живот е труден. Да, е бил много труден. Но аз знам познати, които са живяли много по-трудни неща заради майка си и баща. Аз съм просто имал нормален живот. Повярвайте. Къде съм роден, откъде съм излязъл, има само 2 места. Или в затвора, или ти стана наркоман. И да работи на 7 години съвсем е нормално това в Бразилия. Спомняш ли си как се казва твоето приятелче? Франклин. Ма щастливи сте тук. Да, на работа работи. Това беше много яко. Да, щастливи сте, имате работа, намерили си призванието. Да. На 7-8 години още. И той ли беше добър готвач като те? Да, шеф. Браво.